приятели, драги гости, в този прекрасен юлски ден е удоволствие да ви представим една слънчева, светла, морска и жизнерадостна изложба. Пожелавам ви здраве и наистина ни изчерпаем енергия, за да направи още много прекрасни произведения. Като рисуваш. Може да стане друго. Много благодаря за хубавите думи, благодаря за приветствието и пожеланията. Искам преди всичко да ви благодаря за домакинството. За втори пореден път за мен е истинско удоволствие да съм тук, да имам шанса моите творби да бъдат в центъра на Перник и да бъдат, да имат шанс да бъдат видени всеки ден от посетителите. По-голямата част от картините в тази изложба са нови, рисувани са даже в последните 6 месеца. По това, по което можете да ги познаете, е, че са по-смели от миналия път. Надявам се това да е посоката, в която да продължа и за напред. Както сподели ти, старая се да използвам повече цвят, повече цветове, за да доставят удоволствие както на мен, докато ги рисувам, така и на посетителите, надявам се. И благодаря отново на всички, които са тук в този горещ ден и са успели да споделят откриването на изложбата заедно с нас. Благодаря. Пожелаваме много творчески успехи и представяне в едни по-големи зали на други места и извън страната. Благодаря. Живи здрави да бъдем.